Браво на господин Компот. Знае къде да ме заведе. Най-вкусната джанка, която съм ял. Той явно сигурно, защото вече чува Компот, Компот. Вика, да, ще воля някъде, дето мога да си направиш компот от сливи и от джанки. Много вкусни, наистина страхотни са. Браво, господин Компот, много съм благодарен. Не е първата джанка и първата черешена, която минаваме, но тази е наистина красива. И на много готино местенце. Ето, вижте пак господин Компот през къв път ме прекара. В момента съм в село Ветрино. Вече Варненска област. Хуху! Оставам ви, имам да хапвам.